Дами и господа, този поздрав е специално направен за бате Дани Патрона от Петърница, най-барески Анди Бари Петерница. Също така за най-големите тарикати за Таши, Асен и Палкото Палката. Поздравите са от бате Дани, най-големия майстор на покриви в цяла България. Авела Каля Гили, за най-големия майстор бате Дани. Хайде брат ми Таши прала Пабардан и България. Ке праленца е най-баренца Дани, Пабардан и Германия. О Палко Патрона си боса на Петърница. Всяка майка